Ето така, който не е минавал през Мон Блант, сега ще ви покажа бати ви Петю. Ето сефтето, 43 паунда. Ограничение е 70 км. 50, дистанция 150 метра. Камери има, всичко има, наблюдение. Ала баба. Кутки майн чуза, кой? 43, да, снимам. Минимум 50 А? Може минимум 50. Минимум 50, трябва да се кара 70 максимум. Бати ви Петро, забранено пушенето, де да пушиш, беше. Ще го изхвърля от колата след малко. Той е бастун. Ето на задната такова шефа на организацията, главният виновник да минаваме от тук, Анка Димитрова, госпожата си още. За някой пичо, кое хареса във Фейсбука. И това съм аз, Ицака, бейби. Кой викаш пис? Ще го отрежем, ще го пипнем пешката, ще го барнем. Той е хакер, той е пешката. Тук е навигацията, както виждате, имаме още 3 часа и 36 минути до Савона. Мога да направя един тотал. От Франция, като влязахме от Кале, 22,40 евро платихме веднъж. Веднъж 51 евро, след това 2 евро, след това 4 евро. Значи стават 6, 28, 29, 79 евро и моста, 119 евро. Франция с моста, тук е Мон Блан. Ако искаш. За любителите на повръщане самолетите, по-хубаво препоръчваме да използват Wizz Air или EasyJet или нещо от сорта, някаква нискобюджетна компания. Българска му работа. Трета минута вече пътуваме в тунела. Даже няма и проститутки. Чак се чудим за какво платихме. И кафе няма. А? И круасани няма. И какво да правим? С колко километра се движим в момента не мога да видя. С 65 км се движим точно. Те много близко карат един до друг. Може би ще имат глоба в накрая, като излязат. Не спазват ограничението от 150 метра.
колко. В момента сме на 1300 метра над морска височина. Температурата е... Колко градуса в момента? 22 градуса ли показва? А? Защо толкова? Тунела няма. В тунела 22 градуса в момента. Беше този мръсния пушач. С цигара матрови цял ден. Цял ден матрови. Няма пари да се избръсне газа, цигари пуши. Той ще го кача специално да се види, да се чуи. Загаси се едно фашче. Ще го еба. 6 минути в тунела. Клипа не е за тунела, засичам на пешката колко време ще изпуши тази цигара. Ей годи бат Петю. Мафията, английската мафия. И сега ще изваря портативното телевизорче с Sony PlayStation и почвам да цъкам на тройката. Дето я купи за 62 паунда. Колко? Колко километра остават до свърши този тунел? Втория навигатор, моля да ни даде конкретен отговор. Осем минути с 70 км. Значи сме на половината на тунела 5 км. След 2 минути най-вероятно ще сме на 6 км. По-скоро минута и 6 секунди. Две цяло 6 км нещо показва някаква табела. Видяха, но можа да видя какво точно.
Те са аварийните пит стопове. През колко разстояние са, бе, пеш? Той има врати за излизане. Стане нещо. Сега ще ти кажа. Засичай. Само от стана. Да. И те са, всичките са през равен интервал. Най-вероятно. Ще ги излязахме. А? Ето. 0,800. През 700 метра има аварийни пит-стопи. Който има проблем, може да отбие. На 12-та минута почти излизаме от тунела. – 40 км ограничение на скоростта. Welcome to Italy. Снимай тук. Чакай, бе, правя клипа.